Hello and welcome back to Mirror Interpretation Todorova YouTube channel. Welcome back to my platform Thinkific. It's my pleasure to make this last promo video, respiratory system. This is gonna be Bulgarian to English. And this portion is gonna be called respiratory system. That would be a promo video for you guys. In this promo video, I'm going to share with you what is going to include this this so-called respiratory system, medical terminology, Bulgarian to English. And I'm gonna give you a small preview so you will have an idea how this class is structured. This is gonna be a free video that you're going to be able to see on YouTube for free. It's gonna be just a small fraction of this training, medical terminology, respiratory system, Bulgarian English. Добър ден и здравейте! Добре дошли на моя YouTube канал. Аз се казвам Йоана, аз съм преводач и полиглот и аз ви благодаря, че сте тук. Сега ще ви покажа част от този обучителен курс Дихателна система. Това е третата порция от този обучителен курс, който се нарича Дихателна система, медицинска терминология, български-английски. Аз ще ви покажа само част от това обучение, за да имате представа как този курс е, каква е структурата на този курс и какво можете да получите. Hello guys, welcome back. So if you see the previous two promo videos, you would know that in the respiratory system we talk about functions, body parts, specialists, disorders, and now we're going to talk about tests. Medical tests that you would need to know if you're working as a medical interpreter here in USA, in Australia, in Afghanistan, Azerbaijan, wherever you are on earth. Добре дошли! Сега ще обсъдим предишните два урока. Обсъдихме функциите и частите на тялото на дихателната система, специалисти и нарушения. И днес в тази трета част на този обучителен курс ще говорим за тестове или изследвания, които трябва да знаем като преводачи, термини, които трябва да знаем, ако работим като медицински преводачи. The tests that are going to be discussed in this training are these tests, and I'm going to provide them for you. Pulse oximetry, chest x-ray, CT scan of the chest, MRI, fluoroscopy, pulmonary angiogram, lung scan, bronchoscopy, biopsy, pulmonary function test, peak flow measurement, mediastinoscopy, thoracentesis and a sleep study. Изследванията, които ще обсъдим по време на този обучителен курс, третата част на този курс, са пулсова оксиметрия, рентген на гърдите, сканиране на гръдният кош, МРТ или магнитно-резонансна томография, флуороскопия, белодробна ангиограма, сканиране на белия дроб, бронхоскопия, биопсия, тест за белодробна функция, измерване на пиков поток, медиастеноскопия, торакоцентеза и проучване или изследване на съня. Pulse oximetry is a test used to measure the oxygen level, oxygen saturation of the blood. It is an easy, painless measure of how well oxygen is being sent to the part of your body, to the furthest part of your heart. Okay, sent to the part of your body furthest from your heart, such as arms and legs. Pulsova oximetria е тест, използван за измерване нивото на кислород или насищане с кислород на кръвта. Това е лесна, безболезнена мярка или изследване за това колко добре се изпраща кислород до частите от тялото ви, които са най-отдалечени от сърцето, като например ръцете и краката. A clip-like device called probe is placed on the body part, such as finger or earlobe. This information, the information from this test
Help the doctor to decide if a person needs extra oxygen. Pulse oximetry is also used to check the health of a person with any condition that can affect the blood oxygen levels. Устройство, подобно на щипка, което се нарича сонда, се поставя върху част на тялото, като например пръст или ушна лобичка или ушна мида. Информацията помага на доктора да реши дали определен човек се нуждае от допълнителен кислород. Пулсова оксиметрия се използва за проверка на здравето на човек в каквото и да е било състояние, което засяга нивото на кислород в кръвта и заболявания, като например heart attack, heart failure and so on. Както виждате, имаме много, много, много тестове тук. Аз просто ще ви дам някои. An angiogram is an X-ray image of the blood vessel. It's also called arteriogram. It is done to look at a blood vessel that have problems. A pulmonary angiogram is an angiogram of the blood vessels of the lungs. The procedure is done with or without a contrast dye injection into the body's blood vessels. Белодробна ангиография. Ангиографията е рентгено изображение на кръвоносните съдове. Нарича се още артериография. Прави се, за да се разгледат кръвоносните съдове, които имат проблеми. Белодробната ангиограма е ангиограма на кръвоносните съдове на белите дробове. Извинявайте. Процедурата се извършва с контраст или контрастен осветител или вещество, което се инжектира в кръвоносните съдове и този контраст свети, когато кръвта с движението на кръвта и помага на специалиста да види къде има някакви проблеми, така да се каже. Извинявайте, ще ги. Искам да спра да споделям, за да мога да избира някой друг, така по-интересен. Ще ви покажа сега няколко слайда от медицинската терминология. Просто все пак да имате представа как този тест, структурата на това обучение. Това е причината, поради която виждате това видео. I'm just going to share some of the medical terminology, just we're waiting on the computer to load. Медицинска терминология, I will just give you a few of those medical terminology. Pulse oximetry. Пулсова оксиметрия. Oxygen, кислород. Heart attack, сърдечен удар. Heart failure, сърдечна недостатъчност. Chronic obstructive pulmonary disease or COPD, хронична обструктивна белодробна болест или ХОББ. Анемия е анемия. Lung cancer, рак на белият дроб. Астма, пневмония, chest X-ray, рентгенография на гръдният кош или рентген на гърдите и heart е сърце. И сега ще ви покажа най-накрая, искам да ви покажа ресурсите, откъдето. I'm going to show you the resources, guys. So I would like you to know that I use several books in order to create those websites and different websites from which I add additional information. One book is called Anatomia para estudiantes by Gray. It's a big book, is in Spanish. I use it to check the most common procedures there. Breaching the Gap book. The Breaching the Gap book has full training about how to be interpreter, best course, best practice. There is a small, tiny part in the end that could include 9 body system. In this book, there is just 2 or 3 pages for each body system. I just use it as a suggestion. This is not a copy of this book. And if you do like to do the Breaching the Gap training, I will advise you to go ahead and use them. This is a great training, a great book.
the training is one language is in English only. I believe it's very useful, so I advise you to do that if you just start as an interpreter. And there are different websites. I'm sorry. This is in Spanish, forgive me. There are different websites that I use, Cancer Hopkins. You could see them here. I don't want to take the importance of the existence of those websites, Quizlet, Wikipedia, Canstrophoto, Socrates, Nursing, Lung.org, Sphincter, Sleep Foundation. Every source had its importance in a different fraction of these slides that you could see. That was a great help for me, and I'm very grateful for the people that created those. Благодаря ви, че бяхте тук. Също така искам да ви кажа откъде съм намерила тази информация. Искам да знаете, че не съм си ги измислила тези неща аз лично. Значи, използвал съм книгата, която се казва Anatomia per Studentos Humanos. Извинявайте, Anatomia per Studentos by Drake Vogel Mitchell. And Извинявайте, включих на английски. Прощавайте, ще повторя на български. Книгите, които съм използвала, са Анатомия за студенти на Грей. Дрейк Вогъл Мичел е авторът на тази книга. Също така в книгата Bridging the Gap, това е книга за медицински преводачи, която е представена от Cross Cultural Healthcare Program. Аз ви съветвам да последвате този курс, който включва без как да се държите като преводач, легалната структура, какво трябва да знаете, как да се развивате като преводач. Това са 40 часа от медицински, 40 часа обучителен курс за медицински преводачи. Това е прекрасна книга, това е прекрасен курс. Аз ви съветвам, ако имате желание да следвате този курс. Той е прекрасен. По мое мнение, единственият проблем е, че този курс е само на английски. Те ви дават още една книга, а на мен ми дадаха на руски език, нямаха на български, с медицинска терминология. Наистина това е прекрасен обучителен курс, струва 500-600 долара, струва си. А аз използвах в край на тази книга, те имат една малка порция, която се нарича 9 Body System, и аз използвах тази порция като сорс за вдъхновение. Тези материали, които виждате, не са копия на тази книга. Имайте това в предвид. Bridging the Gap, това е обучение, което ще ви помогне да разберете как се работи и как да работите като медицински преводач. Слайдовете, които виждате тук, са нещо по-различно, които ще ви помогнат да задълбочите вашите знания на два езика като медицински преводач. Аз искам просто да кажа, че това е прекрасна книга, която бихте могли да използвате, ако искате да растете и да се развивате като медицински преводач и също така да печелите повече пари, ако работите като такъв. Също така съм използвала различни сайтове, които предлагат различна информация. Тези сайтове са използвани в част или части от този обучителен курс, който съм направила. Аз не съм копирала целите сайтове, имайте предвид. Аз съм копирала определена част от информация, която вярвам, че вие трябва да знаете като медицински преводачи, за да създам тези слайдове. Аз съм използвала част от информацията, която се предлага в тези слайдове или в тези уебсайтове. Например, Cancer Hopkins, Cleveland, Mayo Clinic, Training Sir Cancer Gov, Merck Manuals, Quizlet Wikipedia, Castrofoto, Socratic. Можете да видите, те са много. Lung Nursing, също така Cleveland Sleep Foundation, CrampMed, Spinger.com. Благодаря ви, че бяхте тук. Това е всичко. Доста са уебсайтовите, от които съм намерила информация. Наистина, ако искате да задълбочите, аз съм просто извадила най-важното и най-краткото от всички тези, така да се каже, материали, които съм представила. Най-важното, което вярвам, че трябва да знаете като медицински преводач, което да ви бъде основата да се чувствате уверени и да не се притеснявате и да нямате стрес по време на вашата работа. Благодаря ви, че бяхте тук. Ако сте в моя YouTube канал, ако виждате това видео в моя YouTube канал, можете да купите този курс, като кликнете на линка под това видео.
Имайте предвид, че това видео, което сега виждате, и този линк в момента са на много ниска цена, 47 долара. Вярвайте ми, аз ще поправя тази цена. Сега е момента да купите този курс на много евтина цена. Причината, поради която е толкова евтино, е защото аз обработвам този курс. Този курс не е завършен. Когато курсът ще бъде готов, ще бъде 9 Nine Body System курс, където ще имате тези лекции, които видяхте, ще имате терминология на английски и на български, ще имате въпроси, които да ви тренират и да ви помогнат да научите тази материя, нещо като Quizlet. И така, това е причината, поради която сега този курс е евтин. Имайте предвид, че цената ще се промени. Благодаря ви, че бяхте тук. Повтарям, аз се казвам Йоана. Извинявайте за правописните грешки, които имаше в тези слайдове. Thank you guys for being here. I'm apologizing for the small typos that you find during those slides. Thank you for being part of my YouTube channel. Thank you for being part of my reality. Thank you for striving to learn and thank you for watching this video. Bye-bye.